Когато вярваш в хората, те започват да вярват и в себе си. Винаги съм вярвала, че успеха не е в сделките, а в хората зад тях. В нашия бранд всъщност инвестираме не само в реклама. Инвестираме в развитие, менторство и човешки потенциал. Преди 18 години започнах в този бранш с едно голямо "не знам дали ще се справя". А днес вече водя екип от хора, които всеки ден доказват, че няма невъзможни неща. Стига да вярваш в това, което правиш. И вярвам, че истинският лидер не стои над хората, той просто стои до тях. Защото когато изградиш екип от уверени, силни и вдъхновени хора, успехът не е просто шанс, то е избор. Ако искате и вие да сте част от Inclusive Варна, свържете се с мен.